И така, уважаеми зрители, тук сме и караме отново. Това е DJ Дани, вие го знаете. И той ще прави... Аз снимам, пък той ще говори днеска. Ще прави мунджуваци. О, поморих се. Уморил се. Те не минават вече. Не минават, защото вече не може да снима. Заместих друг снимач. По-добър. Който е най-добър, той снима. Диджей, кога ще правим пловдивската класика? Какво викаш? Трябва да се намеря първо ваучер. Какъв ваучер? За кръчмата на За широка лъка. Порядъка на ваучер, порядъка на 50% намаление. 50-60 лева и ваучер. Да отидем в кръчмата. Да вземем лют шушки. Да вземем такова... За по 2 лева лют шушки? Да, 2,50. Едната. Едната. 2,50. И... бяло вино ще вземем. И тогава... А без ваучер няма тръгнем, така ли? Без ваучер. Ваучер 50 лева. Няма смисъл. Но кога ще го правим? След 2-3 седмици? Ваучер няма, други ще набира домати в чоба. Кой? Ще сложа домати за салата. И краставици. Ей, така става. Домати, краставици. Не всеки ще носи по нещо, някой сирене, някой това, някой това. Един път има. И кузите вече ги махнахме. Трябва да пишем форума вече и да определим дата. Да почнат хора да заявяват участие. Трябва да го организираш. Ей, ще го организираме. Точно. Къде е кръчмата? Коя кръчма? Тя е ясна кръчмата. И само и дане? Еми... Не си струва. 200 км за една кръчма. 3. Той има и по-малки кръчми, ама не са за сядане, само за дребни хапвания. Да, поне. 2-3 кръчми поне. Едната е, къде беше? В Нареченски бани ли? В Нареченски бани. Там нещо тонизиращо, така, бананче, това, онова. Само от тук, само от към Девен и обратно е. То голям зор е. Какво ти пука, подготви си? Подготви си. Кой го казва? Ще умират другите. Ти си ще го срещиш. Това бъде на тунела 4 пъти трябва да го качваме. Какво ти пука? Тук се вижда кой е най-силният. Ние ще го правим в цел туризъм сега, няма да състезаваме. Винаги е туризъм. И пари за такси. Трябва да пробваме тук дупките. Гледай колото дрънка нещо, ма не дрънка, добре. Айде, трябва да сме горе. За толкова ще стигнем. По-малко от час. Няма смисъл, повече от час няма смисъл. Фани малко и ти. Да се видя как изглеждам с този екип, аз съм се виждал. Майна екипа. Майна екипа. Ето, уважаеми зрители, майна екипа. Мини тук някаква кола да не бере. Майна екипа, ето го. Густо, опа. Густо майна. Густо майна. Филипе. Хайде, дайте поне. Как ще караш? Няма да ти е лесно. Колкото толкова. Давай газ. Давай, че... Не мога да снимам. Но аз нямам сила. Колко толкова.
Вижте кой ще... Каската дете. И го льопна Сашкин. Ще го... Тук има скорости. Да, ето. Тур дю Франс. Качване хижи здравец. Чёртов здравец. Мини отляво. Тази страна, на другата. Дай, че на големия зор. Си починем. Ще го снимаш. Ще го снимам. Стига толкова. И това е.